Здравейте! Днес ще имам удоволствието да направя едно ястие за вас с един много специален продукт, а именно кончильони ди граняно, една италианска паста, страхотно качество, в комбинация с един български автентичен продукт, а именно зелено сирене от черни вид, единственото плесено сирене на Балканите. Ще направим пастата с малко шалот, малко пресни гъби шитаке, малко мисъл от леща, гъбен бульон, ще го сгъстиме с масло и ще подправим с магданоз и прясна мащерка. Хайде да готвим. За соса за пастата ще пасираме заедно горещия гъбен бульон и студеното масло. Ще започнем с гъбите и тяхното сотиране. За целта загряваме малко сехтин и когато е горещ, добавяме гъбите. Когато сготвим гъбите до този етап, за около 2 минути добавяме и шалота. Обкусяваме с малко сол и малко черен пипер. Гасим с гъбения бульон с маслото. И на този етап добавяме мисото от лещ. Разбъркваме хубаво, за да може да се разтвори. И овкусяваме с прясната мащерка. Соса за пастата ни е готов. Перфектно. Когато подсолената вода заври, слагаме и пастата. Готвим 15 минути, като аз ще извада на 14-та и ще я досготвя в малко от гъбения бульон. Когато пастата ни е готова, сипваме в този тиган гъбения бульон с маслото. Добавяме пастата. И ще я глазираме в бульона и маслото. В другия тиган ще добавим накрая пресния магданоз. И ето е нашата паста, глазирана с гъбения бульон и маслото. Айде да плейтваме. Избираме чиния, подреждаме пастата. Аз избрах да я подреда по този начин, за да има някаква симетрия. И се стараем да напълним всяка една от пастата с гъбеното рагу. И декорираме с малко свежи пролетни листенци. И нека все пак да пробваме.